Хей! Здравейте, мили скъпи приятели! Една бърза продукция от мен, Дони Миторето, с лъвът на тиктока. А сега... оригинално добри кандо Криси, диджей Дони Миторето. Влизам с братлето. Нали казах, че ще ме обичаш до край на живота, сега какво стана? Предаде ме, разби ми сърцето, направи го на части, а сега стана срамна за цяла България. Обичах те теб, като бебенце, плачех се след теб, като кученце. Бях влюбен и предаден. Какво направи с мен? Всяки щита не ги бъднал вътре в мен. Даже приятелите тръгнаха да ме наричат Леонардо Ди Каприо. Изкапаната курва иска да ми лапа гора, ама няма как да стане, бягай, че мама идва и ще има тупа. Майка ти, баща ти иска да ме фанат, ама няма как да стане. Аз Миторето, влизам на БМВ-то и стигам километража до 120 часа, а вие искате да настигате. Ма няма как да стане, освен да лапате на мама циците. Иля, 10, ще те правя песен. Ко ми идваш пак пред мен да се правиш на интересен? Има бедни хора на този живот свят, брат, ти имаш пари и се чувстваш тарика. Нямам висше образование, нито средно. Гор съм за това, че работя. Кирка и лопата, взимам министерска заплата. Трябва да се спре с тая дискриминация. Осъзнайте се, че сме малка нация. Трябва да се обединим, парламента да го изтребим. Айде сега, оставете ме на мира, да си сядам, да си паля фас, да си чувам бас. Лампата на Аладин потъркай, Дони Миторето си пожелавай. И штрак, и трак, духа скача пак. Целувка си иска, Дони Миторето я отблъска. Искаш, не искаш, знам, че го искаш. Ела си го извади и сама си го лапи.